Пусти го върху гъста, той вари, мачка. Какво направи? Няма, докато е насухо добре. Малко мокро. То мокро там и... Ами до там. Що? Тази дума е нещо на мокро. Не държи. Кой то? Да, не работи. Това е гумата. Затворно. Скорпионка. Не може за всички терени, дай. Се дързим за всичко, дай. Зато як трябва да мине бързо. А той тебе ли чакаш да се? Той първи се е качил, после... Аз първо почувах после водата, чакай да поистини малко. Къде е главата вода? Из главата ли? Къде е? Чувства се главата. Преливника на радиатора, къде е? Това обаче то просто се справя доста добре и поглед. Има пауър мотора. Но не трябваше ръце да го държиш. Той е здрав. Аз ако съм съвия вестник на него. Аз искам мотор, дето като му задам пенко, давай и да се дай пътя. Изобщо да не го мисля. Това ще нищо. Кърчи ли беше там, давай. Дърва, понаряза. Хубава. Сега се помъча, не там се насуга да знам. Да. Много хубаво и ниския сега извади томто. Ама като се изчисти... Като може да се играе с страните, миналата неделя видим Спартактов. Това е супер елементарен матч, не може да излезе. Да, викам да се кача Хемендуро. Кой искаш, че... Ами това им пречи, викам на калапа ракета космоса пречил. Плаваш прирен диск, че да видиш. Че голям. Истински. Супер много. Много ги търсят се за ендурата. То Ставер Нинов, дето ми продаде този мотор, си купи едно 530, само е такива дискови, се такива плащи са. Еми повече време издържат на удари. Умери са. Еми дори да са деформирани са за толкова влияние. Той при него всичко се деформира, той 140 кила. Да! Много чете. Ама килограмите се казват тежката дума. Бензина, как е, колега? Моля? Да. Почти догоре. Си не отваряш да гледаш. Аре. На кого? Ага. Има 12 кила е. Говорим ли? Ай, ще се откараме. Сега загряхме, нали? Честно, ако ме питаш в момента, не мога да ти кажа какво предстои. Това пътека, дето трябваше да излезем, е малко по-нагоре. Като видях, че тръгваме по пътека, където ми е минало, ми е ясно, че няма да е много горе. Те пък иначе не е интересно. Давай. Да няма елемент на изненада, какво му е интересно. И дуру, нали?
така леко ще нагоре. Да, те мисля, ама само ще ида да видя какво се случва и се върна. Ами не се връща, ако гасиш мотора повече от 10 секунди, значи идвам. Трябва зацюка. Нататък. Да. Колко само се поддържа тази перка, да завърши? Някъде около 90-95, като стигне и почва. Ама искам копче. Може сега в момента на 101. Аз го знам, на 112-115 работа почва да тъска. Но дума яко. Хем съм с такъв антифриз, да задържа повече. И тебе от джалатите тук е. Си едно, че тури една турба цементи, а така караме тук да тичаш. Ти тук да тичаш, но ти турите им парцал на сада. И да, или парцал. Какво става? А? Какво става?
Настройки? Може да се отлаваш и локтай да му играеш и той биш. Чистя го хубаво. Че те един път като се отвиха от винеца, като издумка в рамката, като блокира колелото, ще се убия като мастия. Много корала седи гумата, не става. Мъчи ма. Тука му е цигара да запаля нагоре на първа. На първа не мога да го карам, той буксува и няма тяга на такова. На първа си катерия перфектно. Само че с вътрешната гума. На 0,4. Мога да избирам, ставам като на траяла. Скорпион. Ставам като на траяла. На кълта държи ли тази? Страшно. И на камъните съм доволен. На камъните да, ама на кълта аз ще я държа. И на кълта съм доволен. Само деца трушат отстрани. На всички. Всички сте такива играха също и късата и късана. От гарда съм доволен, от преди много на диска. Аз бях направил такъв само с алуминия. Но стигнах до извода, че... Чорапите не съм ги свалял от година и половина. Прак си Ама принес. е долу сложил мишата опашка е голяма грешка. Сваля да виж какво му отдолу. Сваля мишата опашка и виж какво става отдолу. Пълна е с пръст. Букути ще имаш. Аз ги махнах. Ето и се съпкаваме с пола. Той е издуха на лънка. Аз бях с едни скоби. Кръгли. Не стрелят. Махай го. Стомани. Аз те или иначе трябва да я обслужат, че я сваля да я чисти. Аз свалиха, разгубиха, измиха и пак налях маслото и 500 грама слагам. Той е бил 530, нещо там такова. 50 слагам аз. 500 грама, няма да разваля втори кило. Ама тя е променена цялата. Да, моята са е оригинална. Много гасна. Това е това масло. Много мека. Нека ма от някъде или маслото са пияни твърде много, или кара въздух през семени. Семерини ще вкара въздух. Това не трябва да се пусне на въздуха. Трябва да е дигнат. Е така се е пуста, просто става дървена просто. Много ми е удобно. Какво е масло ли? Не, Масло тече през клапаните. не трябва да тече. Не така се насиля. Няма да тече, ако не го карам. Моята не тече. През клапаните, защото сега много се е нагнетила заради това. А? Защото много е нагнетена заради това. Няма, аз къде имам спинка и тогава ги разпадам. Дръжца! Последния ще почува ли? Няма. Сега го наказва. Сега повече няма да дойде. Стивам. Не знам къде отивам, иначе сега бях тръгнал. Много ролята на втора не може. А, значи иска по-голяма запчатка отзад. Колко е за да? Що по-голям? Има стъпка на втора. Кой малко какво? На първа ще се сцепи газът. Трябва да е по-малка тогава. Да. Да, ама като дойде някъде да си играе с съединител на първа край. Що? Няма да стигне. Че стрици се разцепваха, човек, нали ти казваме, така запчатка беше най-голямата. Бах то стрец. Една геомак ще да излетяме. На сколко е така? Ти ли много кора задната го? Права Той да пусна и въпреки всичко е твърда. е. Аз турих един Мишелин компетишън такъв. Вярваш ли, пуснах му въздуха и се разлепи от джантата и пак твърд. Върнах се и го фърля. Сега е. Твърда. Тя е изпечена е била. Кое е спичена? Пише, че е на една година. Кой знае где е стояла? Преданчо в магазина. Оттрепаха се да ми ги фалят. Колко пари? Той 28 ли, 26 ли, нещо такова беше. Искам, айде да се взимате по странните губи, дайте ми геомакса на мен, не знам само табелите. При Данчо ще бъде. Само при Мито. Къде? При Летака ли? Трябва. Летака е от Тевлево, от Стефан. Искаме тази гума я купих. Гумата. Януари месец сложих я. Карах на Ендуро. Сувах много. Свалих я и се купих. Слух, много. Нов геомак, свалих ги. Свалих тази, сложих геомак. Сега е, човек. Три го. И сега сложих, защото викам сухо е. Нашето трасе караем от крус сухо е.
Много съм си мислил да разцепя още една вътрешна дебела гума и да я наложа отвътре като такова. Да не ми яде и мека. И леко да я подлепиш. Да. Много съм мислил. Аз съм мислил, аз съм виждал да. Дали? Като бандаж ще стане. Защото много я спускам. Геомакса... Геомакса за мен е гума, която няма налог. Не знам, аз къде ме стама измъква. Значи Дънлопа имаха една гума 752. Той беше уникална гума. 952. Имат разлика. Ета е по-затвърдо, она е за меко. Да, обаче я спряха... Има я бе, са Дънлоп ти ga продава да. Само че е 110 на 100, пък аз съм 120 на 90. По-широка и по-ниска. Чисто 140. Аз 140 ми идва висока да не е. Тя ако извътрешна, знаеш, ще стане така баница. Не мога да стигна жената си. Готови ли си, бе? Да. Айде ще сложим някой. Айде, че съм горе, Айде да идем да изсверем. като куче. Да изсверем малко ярма. Идея, тук се бях набрал с краски и видите и изкрайхме. Махнали. Сега като пръй потявам, все после става сидел. Мема пере критическата. А? Перема ми е критическата. Я. Путя са якта.
тук подухва, виж. Знаех, че ще дадам такова, аз ще взема и леп. Добре, че не. Нищо и аз ще печерпя. Аз ходих да ги взимам, ама не ги дадах на това. Ще ме чакат до 7 часа. На бензиностанцията. Идем в нашата маса. Си вземем столови, молови, ау, байнено, майнено. Чи, виж какво го направим. Лекуваме се. Ходихме на пътеката на здравето. Галина Стоянова, букетата ми вика, стой, викам, какво да правиш, ще да видя колегите. Галина ми вика, стой на масата, викам, какво да правиш, ще да видя колегите. Аз да видях там. А то на открито. Ние вътре сме. Да попрати. Чакай да пусна ли се? Да снява малко. Колегата той не пуска. Минахте ли веселата пътечка? Минавам я. Много весело, нищо не се вижда. Коя пътечка? Та на здравето. Поеда да се лекуват. Лето на здраве. Свайките се лекуват там. Режат дърва. И? Да не ходиш ти на ръгбито? Първият ден чакахме на състезанието. Викаме, първия, нали, ще има гаври тук, то от трънката мина, ще кажеш, че някак стрим там. Галит вика, за кой правим тия мръвки тук? Третия и той мината и то. Третия не беше трети. Близо си. Ама бачи ти Раджи много лошо ги вари отгоре, разбираш, ще трябва да се сърди на него. Ай, готов ли сега си плати? Бобче сналеничка. Много добре. Али, чакай, чакай да видиш. 4,50. Тръгвай, няма се разправим с Петър. Нищо не му бас. Намери ги, да. Тихо сега. Той тръгна ли? Аз то щях си търся. Вот пулька.